И искам да те питам един много важен въпрос. Такъв личен. Mm. Кой жанр те прави теб лично на сърце най-щастлив, като излезеш на сцената и го пееш? Рапа и регетона. Регетона. Да. Uh, Това ти пълни душата да, и така. -вече. В смисъл нито най-стария Криско, нито най-новия, по-скоро Мидъл. А, кое е по-духодоносно? Като рап изпълнител да ходиш по участие, да говоря за тебе, или за поп-фолк изпълнителите? А, на въпроса, кой изкарва повече пари, рапорите или поп-фолк изпълнителите, да. поп-фолк изпълнителите, <laughs> и то, в смисъл, с много. В нали, да. А, просто такъв е, е пазара. Бизнеса в, в, в поп-фолка, целият е на много по-високо ниво. Mm -hmm. От тази гледна точка.